Може ли Ной да построи ковчега за една нощ? Можеш ли да си представиш? Той е работил повече от 120 години, за да го завърши. Но знаеш ли какво символизира това? То символизира Божията благодат и милост. Това означава, че през тези повече от 120 години хората около него всеки ден са виждали ковчега. Те имаха възможност да се покаят, но така и не откликнаха на Божия призив. Днес живеем в много неспокоен свят. Епидемии, войни, земетресения, пожари, наводнения. Една беда след друга, като звънна тревога. Не е ли това Божия шанс за нас да се обърнем? Преди 2000 години Исус Христос ни предупреди: ако не се покаете, всички така ще загинете. Сега е време да се обърнем към Бога. Не чакай деня, когато вратата се затвори, за да се събудиш. Ако вярваш в това, напиши амин и сподели с 3 души, за които Бог ти напомни. Твоето споделяне може да промени живота им драстично.